За деветокласничката Василена Василева изобщо не било трудно да отговори на изискванията на конкурса, защото химията и без това е любимият и предмет. Един път, като имахме част по химия, госпожата, нали, това, което сега демонстрирах, го показа и нас не стана неутрализация. Ми стана много интересно как светът се променя изведнъж. И всички много се зарадвахме и винаги, като имахме химия, искахме да правим такива опити. Много и се отдават такива неща. Да прави презентации, да пише есета. Просто това е така нещо вътре в кръвта и що имам някакъв конкурс, тя винаги участва в него. Тъй като поредният конкурс, в който Василена участва, е посветен на Международната година на химията, в проекта и за пощенска марка трябвало да има много химия. Намерих картинките и започнах да го правя и стана много бързо и го изпратихме. И въобще не очаквах, че ще стигна чак до там. Жури от Америка, Израел, Малайзия решава, че пощенската марка на Василена е най-добра в света. И по този повод дойдоха в Горна Малина, за да й го съобщят лично. Журито хареса розите като символ на България, картата в бяло-зелено-червено и това, което най-много ги впечатли, е включването на колбите и епруветките. Тази комбинация накара журито да реши, че това е най-добрият проект в света. Ако и от Български пощи са на същото мнение, марката на Василена Василева от Горна Малина би могла да се лепи и на писмата, които си пишем.